Въпросът с земеделските производители има два аспекта: осигуряването, осигурителните вноски и данъците. Земеделските производители от 2010 година насам са длъжни не само да подават данъчна декларация, но и да плащат данък върху доходите си от продажба на селскостопанската продукция. В този смисъл към момента няма нещо ново в данъчен аспект, но те са длъжни до края на април на всяка година, следваща финансовата година, да подават данъчна декларация за доходите си от продажба на собствената си земеделска продукция. По отношение на осигуряването, земеделските производители трябва да се осигуряват на минимум 240 лева, който е специалният преференциален осигурителен праг за тях, всеки месец. Ако самоосигуряващите се земеделски производители нямат доходи от друга дейност, разбирайте извън земеделската, дори годишният им доход да превиши въпросните 240 лева месечно, държавата не изисква от тях да довнасят осигурителни вноски, както примерно другите самоосигуряващи се, упражняващи свободна професия. Тоест, до тук станаха два ангажимента: подаване на годишна данъчна декларация до края на април и ежемесечно осигуряване на осигурителния доход от 240 лева. От данъчна гледна точка има едно деление, което е съществено. Дали земеделският производител е регистриран като такъв по официалния законов ред или не е. Респективно, дали е регистриран като едноличен търговец или упражнява дейността си като физическо лице. Доколкото относително малка част от земеделските производители са регистрирани като еднолични търговци, оставаме тази категория на страна и отиваме на темата регистриран или не регистриран. Данъчната полза от това един земеделски производител да е регистриран по закона е в това, че законодателя му дава 20% повече, 60 вместо 40 на 100, нормативно признати разходи. Тоест, когато той продаде земеделска продукция през календарната година, да речем за 10 000 лева, държавата ще обложи на регистрирания земеделски производител само остатъка от 4000 лева, след като се приспаднат 60 на 100 нормативно признати разходи. За сравнение, нерегистрирания земеделски производител, който осъществява същия пород дейност, но просто не е направил регистрацията, ще може да си приспадне 40 на 100 разходи, т.е. неговата облагаема основа би била 6000 лева в нашия пример. Задължението за подаването на новата декларация, така наречената декларация член 55-201, която се подава до края на месец юли 2013 година. Това е 3-месечна декларация и тя се подава от самоосигуряващите се лица в случаите, в които държат и внасят данъци. Тя се подава 3-месечно, подава се до края на април за първите 3 месеца на годината, до края на юли за вторите 3 месеца, до края на октомври за третото 3 месече и за четвъртото 3 месече не се подава такава декларация. Има широко разнообразие от глоби за неподаване на данъчна декларация, на някои от осигурителните декларации, които закона изисква от всички самоосигуряващи се лица. Те стигат до 1000 лева за декларирани неверни данни, до 500 за неподадена данъчна декларация, например, но целта на НАП и изобщо на държавата не е, налагайки глоби, да заставя някого да изпълнява закона. Целта е да са ясни правилата и те да бъдат спазвани. Декларациите и плащанията се извършват в офисите на НАП по съответно месторегистрация на земеделския производител. Общия данъчен режим е този: данъчна декларация, осигурителна декларация и декларация за авансовите вноски, най-грубо казано. Това в тези 3 направления са задълженията на земеделците. Те получават преференциално третиране и по отношение на данъците, 60 на 100 нормативни разходи при регистрирани и 40 при нерегистрирани земеделци. И по отношение на осигуряването също, доколкото минималният осигурителен доход, върху който се осигуряват другите видове икономически дейности, обичайно е поне 2 пъти по-голям, отколкото за земеделците, където той е 240 лева. Така че това по отношение на данъците, осигуряването е ангажимент на земеделските производители.